Како? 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 Моля те, не губи време. Скоро ще съмне. Ако останалите се събудят, няма да имам избор. Не ме принуждавай. Нали ти казах, че те чувствам като своя сестра? Моля те, покажи се. Няма да те нараня. Како? Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. Боже, защо не мога да се свържа? Тези сенки. Ако е същата жена, някой е в опасност. Трябва да говоря с Симар. Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. Пак същото няма смисъл. Ситуацията е извънредна. Трябва да вляза в къщата, но скри шум. Никой не бива да разбере, че съм вътре. Ако искаме онази жена да се хване в капана, много е важно едно – комуникацията между нас да не бъде възпрепятствана. Затова вземи този ключ. То е за задната врата на къщата. Ако трябва да разследваш, да проследиш онази жена или при друга извънредна ситуация, искаш да влезеш в имението, използвай този ключ. Каква по-извънредна ситуация от тази? Слава Богу, че Симар ми даде този ключ. Сега е времето да го използвам. Трябва да вляза и да разбера какво се случва. Задната врата. Како? Моля те, покажи се. Защо го правиш? От кога те търся из цялата къща? Защо ми го причиняваш? И ме питаш? Аз съм тази, която трябва да те пита. Защо причиняваш това на семейството ми? Какво лошо сме ти сторили? Не сте ми сторили, Како. Отнехте ми нещо. За това съм дошла. Но в процеса аз се привързах към теб и към цялото семейство. И това няма да избледнее. Сестра ми? Какво стана с нея? Какво говориш, Како? Аз съм твоята сестра. Не. Ти не може да си моята роля.
Ти ме предаде. Измами цялото семейство обърдвач. Бедната Леля. Изпрати я в затвора с фалшиво обвинение. Моята роли не би постъпила така. Моята роли не е такава. Леля научи тайната ми. А знаеш ли какво става с хората, които научат тайната ми и не си замълчат? Знаеш ли? Леля разбра и ме послуша. Сама се съгласи да мълчи. А ако Амар не беше разбрал за зеленооката жена чрез хипноза, нямаше да се наложи да накарам Леля да поеме цялата вина. Лело, ние сме най-близките ти хора. Защо ни мразиш? Баба винаги се отнасяла с теб не като със сестра, а като с дъщеря. Помисли колко е разочарована от теб. Сега можеше да е с нас, с цялото семейство. Но тя беше мъдра. Съгласи се да си замълчи. И за това не я нараних. Како, моля те, послушай ме. Послушай ме и ти. За да запази тайната й, бедната Леля понася по-тежко наказание от смърт. Ние се мъчихме да открием следа. А ето, че престъпникът прави самопризнание пред очите ни. Продължавай да говориш, Роли. Колкото повече злодеяния признаеш, толкова по-голяма тежест ще носи този запис в съда. Но Роли да стои зад всичко това? Не, невъзможно е. Доколкото я познавам, Роли не би постъпила така. Това значи, че жената не е Роли, а някоя друга.